Панхим ООД Стара Загора, един от водещите в Европа, единствен производител в България на плексиглас и на гранули от полиметил метакрилат, откри официално нов модерен цех за многостенни листове от поликарбонат. Гости на церемонията бяха посланника на Израел в България Шаул Камисарас, министърът по управление на средствата от Европейския съюз Томислав Дончев, ръководството на Плазит Полигал Груп, в чийто състав е Панхим, и други. Стратегията на собствениците е да придобиват по-голям дял на европейския пазар. През следващата година ще удвоим капацитета на предприятието и ще увеличим значително продуктовия асортимент. Всичко това, което виждаме днес, е доказателство, че България е добро място за правене на бизнес. Но най-вече е доказателство, че ако търсим успеха, трябва и кураж. И именно за куража искам да ви поздравя. Панхим е визитната картичка на Израел в Европа. Благодаря на уважаемия министър Томислав Дончев, на българското правителство и на Европейския съюз за подкрепата. През 2012 година в Панхим Стара Загора ще бъде пусната в експлоатация и втора линия за производство на многостенни листове от поликарбонат, съфинансирана по оперативна програма «Конкурентоспособност».